И здравейте хора, аз съм Ло360 и днеска съм в EnderGod и ще правя томбола на всичките си айтъми, които не са нещо много. И сега да почваме. Това ще бъде първо място. Няколко проти 2 сета. Има 2 фул каски, проти единички, 2 легендарки. Има само един брейкинг, 3 шарпнес, 4 меч. Няколко блока по 2 от всеки и 8 голд блока за още една легендарка. Стак 56 ботълки, 12 голдънки, 38 TNT, 11 диаманта, 4 стак обсидиан и малко пошънки. Да, това ръсета е Protection 3 Breaking 1 EnderGod. Реших него да сложа. А пък тук са 2 сета Protection 1, някои части съм Breaking 1. На един меч Unbreaking 1 Sharpness 2, другия Unbreaking 1 Sharpness 1. Знам, че не са хубави, ама се за нещо. Има 24 златни ябълки, 7 стрендки, 7 инстантки, 44 TNT, 2 Iron блока, 2 Emerald блока, 3 Diamond блока, 3 Gold блока и 3 стака TNT. За да се абонирате. Първо, харесвате клипа. Второ, абонирате се. И трето, пишете запис, име и ако искате, оставяте запитая и спишете скайпа. Ето така е моя. Ето така. Ето така става. Точно не. И да. Вече обясних нещо условията. Ако искате да се запишете, ще ги има условията в описанието. И чао!